започват пътешествията на маги. Въпреки че навън времето е ужасно, вали дъжд поне тук в столицата, ние ще се отправим на топло, хубаво място с плажове и кристално тюркоазени морски води. Маги, здравей! Да, ще си говорим за любимите ми круизи. Този път за един панамски круиз. И понеже, доколкото си спомня, май сме си говорили за Руба, Кюрасао, това са островите ABC. Затова мисля да ви разкажа малко за Коста Рика и за езерото Гатун на Панамския канал. Пък ако остане време и как се плува с кон на Бахамите. Абе, въобще е голям кеф, но първо да разкажа малко за корабите, които пътуват по тези места. Аз специално бях с един 82 000 тона. Представиш ли си? Не, нещо 17 като плаващ етажа. Панелен блок. Ами това е по-скоро плаващ хотел, в който имаше 5000 пасажери, 2700 обслужващ персонал и освен електроцентрала, пералня, те си имаха и издателство и всеки ден издаваха вестник на кораба. Освен това имаха картинна галерия, 10 ресторанта, няколко бара, един театър, такъв амфитеатрален, в който имаше по 3 представления всяка вечер, параклис, едно малко място като за джамия, едно където да си медитираш мъничко. Въобще всички религии бяха застъпени и ресторантите бяха, разбира се, от такъв като студентски стол, дето си избираш разни неща и си трупаш, до един гурме, в който бяха посребрени столовете и сервитьори с бели ръкавици се разхождаха и ти поднасяха най-различни видове вина и така нататък. А всеки един пасажир ли има достъп до всички тези места? Да. Или зависимост от цената на билета, който си купил? Няма никакво значение цената на билета. Може да си в каюта без прозорец, може да си в каюта, то не каюта, ами по-скоро апартамент с тераса. Имаш достъп до абсолютно всички места. Сега, разбира се, понеже това беше американска компания, на испанските и на някои от италианските компании, виното влиза в цената, т.е. напитките влизат в цената. Докато тук само водата, кафето и чая, като даже водата не, защото логиката е следната. Много от американците не пият. И казват, защо ние да плащаме за другите, които пият. И сега имаше прилична винена листа, обаче така най-евтиното вино беше $20 бутилката. Все пак хубавото е, че като не си я изпиеш, сервитьорът ти слага една панделчица с номера на каютата и на другия ден отиваш и казваш, каюта еди коя си и той припка с виното при тебе. Да си напиеш. Да. А другия вариант е, това също е един от вариантите, да си купиш, има пакет. Примерно даваш определена сума и в нея влизат еди колко си бутилки вино и еди колко си бутилки вода, които са с намаление. Това, което виждаме в момента, прави се специална екскурзия в кухнята, за да видиш къде се правят онези вкусотии, хиляди, ама това са наистина хиляди ястия на ден. Оказва се, че главният готвач е австриец, което малко ме притесни, защото те не се славят с някакво изключително гурме. Освен с бурсчета. Ами, не, и тортата захер, както е правилно да се казва, те са я измислили и доста от шоколадите и виенското кафе, но все пак в тази екскурзия в кухнята ти показваха и точно такива корабийки и как се правят ледени скулптури. Можеш да участваш в правенето на ананасов сладолет, това, което виждаме пък в момента е гурме ресторанта с посребрените столове и посребрените горе лампи. Тук обаче не можеш да дойдеш и така и да се храниш. Трябва първо да си запазиш час и второ да си платиш. Защото това са такива специални гурме вечери и нямаше много буйно посещение, понеже хората смятат, ние сме си дали еди колко си пари и затова да си ползваме благините на всички други ресторанти. Тук беше само за ценители. Но да речем, главният готвач идва и ти разказва, това вино върви с тази госпо и ние затова сме го направили точно така. А пък това вино пък еди как си, пък хлебчетата са еди какви си и еднократно е голям кеф. Абсолютно и кебана за душа. Ето това са така от тези, дето се наяждаш повече с очи, отколкото с... Или по-скоро не се наяждаш и отиваш в да се набукаш другите в студентския стол. Ето това е шапката на готвача във вид на парфе, например. Но аз се отклоних, вместо да ви разказвам за карибския круиз, се отклоних да ви разказвам за благините на кораба, но ти спокойно можеш и да не го напускаш, ако искаш. И примерно... Няма да ти доскочая. Не, няма да ти доскочая. През цялото време има някакви забавления. То уроци по салса. Това, което виждаме в момента, са картини от храна,
които се изграждат всяка нощ в 12 часа и са забранени за изяждане до 1:30. За да могат да си направят селфита с картините, да им се полюбуват и в 1:30 тък му си огладнял от вечерята, която е свършила в 10 часа и започваш да унищожаваш. Другото, което е характерно, че сервитьорите и готвачите правеха шоу. Те, примерно, всяка вечер танцуват, хвърлят нагоре кърпите си, пеят, да живеят най-добрите пасажери. А пасажерите пляскат и казват, да живеят най-добрите сервитьори. Въобще получава се едно такова, въпреки че се скъсват от работа. Примерно виждаш го човека, който сервира вино, а това все пак не е сомелиер, но е така по-висша форма сервитьор. Сутрин раздава кърпи край басейна. Там нямаш право на почивка. Всичко, времето ти е запълнено до отказ. Изпълняваш няколко функции в свободното си време. Изпълняваш няколко функции, те уплътняват ти го. Така. Даже имаше така едно филипинче, не чистеше стаята и по всяко време на денонощието аз го виждах с парцал или в нашата стая, или да лъска месинга на стълбището. Там имаше, мисля, че 24 асансьора, които свързваха етажите. И той лъскаше месинга на тия асансьори денонощно. И му казвам, Аурелио, кога почиваш? И той една въздишка ми откърти. Като свърши круиза. Да, те и като свърши продължават наново. Но те, не знам дали знаеш, че си записват най-тъпите въпроси. Примерно, да, най-тъпите въпроси на круизистите. И един от тях беше, извинете, водата в туалетната сладка ли или солена? И човека казал ми, не съм ми опитвал. Или другия въпрос е, а къде отива персонала след като легне да спи? И те казват, ми пращаме ги вкъщи да си спят и се връщат обратно, примерно. Това вече се пренасяме в Панама, където тези, които не искат да ходят на екскурзия, остават в езерото Гатун, което е нещо като чакалнята на Панамския канал, а тези, които искат, отиват при племето Ембера. Това са едни хора, които се отгоре додолу се татуират с масло от дървото ягуа и произвеждат разни неща за туристите, а същевременно като отиваш с еднодръвка с такава лодчица. И в началото ме беше страх. Каза, може, аз пък как ще мога да се придвижа с този каяк? Обаче се оказа, че има хора, които те движат. Стигаш там и изведнъж се връщаш 5-600 години назад. Те си живеят в едни къщи, които приличат на сврачи гнезда. Така са нахвърлени всичките им дрехи отгоре. Всъщност са 4 кола и малко слама. И веднага започват да те умайват. Как тук едни билки, как ще ти мине всичко, ще станеш млад, здрав, богат и красив. А пък в момента виждаме, това е Панамския канал, който е от няколко шлюза и всъщност кораба върви по баир, ако можеш да си го представиш. 82 000 тона се дърбат от 8 локомотива. И водата го издига, шлюза се затваря, водата го издига и локомотивите го дърпат нагоре и го виждаш как той се качва по баир кораба. След което влиза отново в езерото Гатун, където го баира, виждаш го, където си изчаква да му дойде реда, за да мине от другата страна, да премине Панамския канал. Между другото, за малко Никарагуа да стане, в Никарагуа да направят Панамския канал. Защо за малко? Защото тя била много по-подходяща. Имала естествено езеро. Тук езерото Гатун е изкуствено прокопано. Всичко е било на страната на Никарагуа. И климата по-хубав, и условията, и тогава режима е бил различен. Обаче тъкмо да гласуват и всички, които трябвало да гласуват, получили една картичка с избухнал вулкан в Никарагуа. И те, вероятно някои от феновете на Панама, или който изкарал много пари от Панамския канал. И Панамския канал би трябвало да бъде построен за един срок, но се удължил с 6 години, защото при страшни там блата, какви ли не чудеси, но просто лобито на Панамския канал е надделяло. А в езерото Гатун, като отидеш, може да отидеш в един такъв неформален зоопарк. Тук съм гушнала една змийка. Имам и с алигатор, че да, ето го и алигатор. Разбирате се, доста добре виждам, щастливи сте заедно. Много симпатично беше. И там осъзнаваш, че всъщност не е бог знае каква местната храна. Ми мръвка и нещо. Някакви грудки, примерно. Обаче в замяна на това гледаш всякакъв добитък и най-много ми харесва, че маймуните те смятат за една голяма шведска маса. Стига се до едно островче, на туристите им дават разни ядки или плодове, те застават така и от клоните пристигат капуцинчета, мармозетки, които започват направо така да си взимат от тебе каквото искат и се качват нагоре да си ядат. Според мен те абсолютно са загубили инстинкта си за храна. Непрекъснато някакви туристи ги изхранват. Между другото, има много интересни и много любопитни такива маски, които се правят от това племе ягуа, защото от дървото, взима се от едно дърво мапу,
тъпо. Изварява се, смолата се изварява, докато стане на гума. Тогава резбованата маска се покрива в най-различни цветове. И те просто си знаят кой пласт какъв цвят е и издълбават и се получава някакво усещане за релеф, невероятно, а пък отвън изглеждат, ако се сещате, има ни руски лъжици от Суздал, които са такива много пъстри и много, много красиви. Е, по същия начин изглеждат и маските, които най-често са с лица на ягуар, на най-различни местни животни. А последната точка е Коста Рика. Сега Коста Рика е едно от местата, където искам да се пенсионирам. Защото я наричат Швейцария на долната част от Америките. Това, което виждаме, е паметника на индиански вожд в Пуерто Лимон. Пуерто Лимон е пристанището, където спират круизните кораби и изобщо дава много погрешна представа за Коста Рика. То е едно кирливо градче, където доста се продават наркотици. Няма никаква забележителност, освен плантациите за банани, за което ще ви разкажа след малко, защото се оказа, че банана въобще не идва от супермаркета, ами се оказа, че банана е трева. Така ли? Тревисто растение и 4 реколти годишно си вади един банан, но това е Плая Бонита в Пуерто Лимон, но много съм си харесала Коста Рика, защото във вътрешността на страната е страшно зелено, средната температура е 26-28 градуса целогодишно. Това е държава, която няма армия, учителите са повече от полицаите и има много хубава социална система. Не знам как е за чужденците, но за местните и медицинското обслужване и образованието е безплатно. И не е чак толкова свирепо скъпо, т.е. примерно една малка прилична къщичка може да си намериш заедно с градинар за $500 на месец. Прекрасно звучи. Да, наистина звучи прекрасно, но ако спреш в Пуерто Лимон, ще кажеш, леле ужас, това ли е прехвалената Коста Рика. И понеже той няма, бог знае какви забележителности, освен един малък стар колониален квартал, аз се хукнах да видя откъде идва банана в супермаркета. И се оказа, че банана наистина е треба. Той е тревисто растение, което го отсичат на всеки 3 месеца. И то си пораства отново и си пуска си други бананчета. Сигурно бях, че е палма. Ми не. В смисъл, изглежда като дърво, но си е от тревистите. Ето, това е цвета на банана. Между другото, сега ще видиш и в разцъфнал вид. И ако си мислим, че бананите са само едни големи жълти неща, има всякакви цветове, включително е такива малки като детски пишлета, има розови, абе какви ли не, има едни, които са точно за, нарича се чичерито, и това е бананов чипс, ето го цвета на банана, и се оказва, че бананите зреят повити в пелени, за да не им влизат никакви инсекти, защото инсектите могат да ги проедат и да им развалят външния вид, на който ние толкова много се радваме. Ето ги и червените банани. А опита ли различни цветове? Разбира се. На вкус? Ами най-много ми харесаха малките, защото бяха най-сладки. Mm-hmm. Червените имат повече вкус на батат, на такъв сладък картоф, но е много интересно как те с един замахени яки мъжаги отсичат банановите клони, след което както са увити в найлоните, ги минават през едни много силни водни струи, за да изпадат инсектите, ако има такива. След което едни още по-яки мъжаги започват да секат големия клон на малки клончета и ги хвърлят в едни вани пълни с вода. Там жени, които просто се чуда как изкарват по 8 или 10 часа във вода до кръста, изтръскват бананите и ги поставят вече точно в онези големи кашони, в които ние ги виждаме. Трябва да се отсекат много точно на време, да са зелени, но не да останат толкова зелени, че да не озреят по дългия път в корабите, докато дойдат до Европа или докъдето са тръгнали. Така че секача на банан е една много специална професия. Както, примерно, може би ще стане дума някой път, че си говорим за това, как степента на варене на вълната за някой плат в тия най-скъпите италиански платове е най-добре платен, не е даже директора на фабриката, а той, който решава колко време да се вари. Е, по същия начин, този, който решава кога да се отсече банана, е най-добре платен, но ако си мислите, че там е чичотомовата колиба, жестоко се лъжете. Наистина, в плантацията си има едни къщенца, такива, в които живеят работниците, но повечето са бели. Плажовете виждам, знаеш, че са моята страст. Разкажи ми за тях. В Коста Рика този плаж си беше един хубав, приличен карибски плаж. Но така най-много ми хареса плажа на Бахамите, защото там плувах с кон в морето.
И това е едно невероятно преживяване. Ето го. То е една тюркоазена вода. Ама точно тюркоазена вода и един изкрящо бял плаж. И понеже на Бахамите е много модно да се ожениш, и Параклиса е точно на брега. Ето го корабчето. Да. Малкото скромно корабче. Mm-hmm. Параклиса е точно на брега и се появява една двойка. Пухкави хора, обаче дамата с дълга рокля и шаферките с дълги рокли. Младоженецът вече загива в един смокинг. И изведнъж целият плаж се хвърля и почва да ги прегръща, да ги поздравява, всичките лепнат от плажно масло и какво ли още не, но пък ще си запомнят за цял живот. И в една от атракциите тук е да отидеш да пояздиш кон из целия остров, след което обаче, ето го Параклиса, след което обаче те качват на друг кон, който явно е специалист по плуването в морето, и качваш се отгоре без седло. За да усетиш, това е една много странна тръпка между хладното море и изкрящо тюркоазено, черния кон и усещането, че той те носи вътре. Сега моя кон вероятно усети, че не ме е страх нито от водата, нито от коня и ме хвърли. И може да си представиш, аз така като сърф, тялото ми като сърф и се друсам. Умирам от смях, а пък конярите умират от ужас, да не взема да се удавя. Ето това са клетите младоженци, които според мен нямаше човек на плажа, който да не ги поздрави. Ама местни костариканци или... Не, тук става дума за Бахамите. Между другото, това е, този остров е собственик на круизната компания, собственост на круизната компания. Там си има едно параклище и един плаж, който ти го виждаш, той виждаш го от кораба, акостирала, и гледаш плажа абсолютно пуст. След което от нищото се появяват едни местни хора, които започват, нареждат палатки, специални шатри, слагат шезлонги, появяват се ресторанти, появяват се барове, всичко това се появи, разбира се, продавачи на сувенири, след което, като свърши цялото приключение на брега, ти вече си пътуваш към кораба и гледаш как всичко бавно, точно като във филм на забавен каданс, едно го връщат обратно, той изчезва. Така че този Half Moon Cay, се казваше кораба си, острова си е лична собственост на круизната компания, но тук се чувстваш Робинзон за един ден от живота си и плуването с кон е абсолютен кеф. Нещо напълно невероятно. И другото, разбира се, вече споменах за езерото Гатун и ходенето при индианците Ембера. И останалите етапи, за тях сме си говорили тук, това са островите ABC, Аруба, Бонер и Кюрасао. А наведнъж ли се обикалят тези райони? Наведнъж, общо взето, най-хубавото на круиза е, че нощно време пътуваш, а пък всеки ден си на различен остров. Е, когато разстоянията са по-големи, да речем от Коста Рика до Майами, го минахме за 2 дни и през цялото време се чудеха какви забавления да ни измислят, за да не скучаем през тези 2 дни на море. Защото минахме покрай Куба, но дали американска компания Куба, тогава още не се бяха сдушили толкова. Тук виждаме една от забележителностите, нали? Това е, понеже няма никакви забележителности на Аруба, това е една от забележителностите, нарича се главата на Кинг-Конг. Да. Нали? И другата забележителност, това е мол, който прилича на сватбена торта. Това ли е мол? Е, те има много молове. Ама не е ли много мъничък този мол? Ама Аруба, не, там всичко е мъничко. Ага. Но това е американското Илиенци. Там хората смятат, че отидат да си купат нещо много ефтино, а всъщност изобщо не ефтино. Ефтино е от американска гледна точка. Казибари Рок се казва тази скала. И другата забележителност, примерно, са оградите от кактуси. Метър и половина високи огради от кактуси. Продават се по $25 квадратния метър. И наистина и няма крадец, който да го прескочи. Значи трябва да е тренирал овчарски скок, за да го прескочи. Но те са и красиви, такива готини са като огради. И разбира се, някаква мелница, защото Аруба, нали, е била холандска и сега ще питам дали още не е. Пренесена камък по камък от Холандия. И това са всичките забележителности, освен плажовете и банките, в които... Банка като телефонна кабина. Влизаш, един човек, едно бюро. И носиш куфърче с пари. Той още не те пита откъде ги имаш тези пари, но ти взима 20%. Много добре. Да, и оттам нататък, от това живее той остров. Те са, не знам дали са 150 000 души. Кажи ми, колко време продължава един такъв круиз? Един такъв круиз зависи. Сега има по-дълги, които са 14-15 дни. Този беше 10. Заедно с престоя в Майами, но той е така направен. Това е цяла индустрия. Примерно те почта от летището, те посреща един човек с червено сакце и ти вика: "О, my people, my people!" Качва ви на едно бушче, закарва ви до хотела, след което сутринта пак my people, my people, закарвате до кораба и там ти казват: "Твоята каюта е номер еди, кой си, ти си жълтата линия." А те са примерно 15 цвята линии. И трябва да си пълен идиот, за да се изгубиш или да не си намериш. Оставиш си, те са така линия, жълта, зелена, синя, червена.
на линията жълтата си оставаш куфърчето и после си го намираш в каютата. И караш ти по жълтата линия, стигаш до... Разбира се, си правиш една снимка, как влизаш, пък държиш руля, бе, всичко си е направено точно като индустрия. Както задължително има на всеки от круизите вечер на капитана. Тогава трябва да си облечеш задължително дълга рокля. Господата трябва да са с тъмни костюми. На вечеря е абсолютно забранено да отидеш по бермуди или нещо такова, така че си има много строги правила. Круизът си има изключително строги правила и същевременно ти навява чувството за нещо, което е много специално. Всеки път те слушам с мечти, свързани с круиз. Много ти благодаря. Изключително приятно пътешествие ни организира и днес.